Здравейте, намираме се в Пловдив, а ни потърсиха група младежи. Здравейте, като цяло всичко започна от това, че ние организираме сватба и заедно с нашите кумове решихме да отидем на меден месец. И тъй като покрай сватбата нямахме много време да се занимаваме и да организираме сами, реших да се обърна към стара позната, която е собственичка на туристическа агенция и с която съм пътувал многократно в миналото. Даже миналата година бяхме на почивка в Египет с нея, с кумът ми и си изкарахме много добре. Свързах се с нея по месенджър. Хотелът беше много хубав, който ни показа. 6 нощувки. Всичко беше много приятно и цената си заслужаваше. 900 лева на човек, показани и сайт, и абсолютно цялата информация за почивката, при което дойде момента, в който трябваше да й преведем капаро. Как преведохте парите и тя издаде ли ви някакъв документ? Не, за документ даже и не стана въпрос. Аз се доверих с това, че съм пътувал многократно и предишния път също не бяхме получили договор на момента, но след това се видяхме с нея лично. Подписахме си договора и съответно и самата почивка се проведе. Просто и се доверих и преведохме парите по банков път, при което тя каза, че е получила парите, потвърди го това нещо и каза, че се свързва с туроператорът, за да уточнят вече резервацията и да я потвърдят. Добре, а кога разбрахте, че сте станали жертва на, може би, на измама? Парите бяха преведени на 22 и от тогава не съм се свързал с нея, след като смятах, че абсолютно всичко вече е уредено и е запазена почивката. Но на 5 този месец видяхме статия в интернет, в която се казва, че има хора, които се оплакват, че не се е провела тяхна почивка и не могат да се свържат с нея. При което още на същия ден, сутринта, започнах да звъня. Телефонът беше изключен. Пробвах да се свържа във Фейсбук с нея. Съответно, профилът беше блокиран и изобщо не можех и да я намеря във Фейсбук. И когато звъннах на туроператора да ги попитам дали е потвърдена почивката от тях, те казаха, че даже и не са получавали заявка за тези дати от тази туристическа агенция. Миналата година с Мартин пътувахме със същата агенция до Египет. Беше цяла организирана екскурзия, много голяма. Беше пак за 7 или 8 нощувки с круизен кораб. Всичко наистина беше перфектно организирано, нямахме никакви оплаквания. Васили със собственичката на агенцията по-добре. Аз се запознах с нея, когато почнахме да плащаме за екскурзията за Египет, но наблюденията ми и впечатленията ми за нея са, че наистина е коректен човек, човек, който си обича работата, който гледа наистина екскурзиите на хората да се получават като хората. И затова сме супер изненадани, най-малкото, че е опарила хора, които са и близки на нея, с немалки суми от сорта на 4, 5, 6 хиляди лева. И доколкото разбрахме, имало и такива хора, които буквално миналата седмица е трябвало да заминат на екскурзия, и то немалки екскурзии пак в чужбина, Турция, Гърция и по-екзотични дестинации, които буквално в последния момент разбират, че няма да се случи, защото се опитват за последни потвърждение и уточнение да се свържат с Василиса, но така и не успява да се свържат с нея. Нещо усъмнили ви при така комуникацията първоначално с нея? Тя спомена, че иска капарото да й се преведе до 24 часа. Това, което сега се сещам, че искаше много бързо да й се преведе капарото. Но ние наистина буквално на другия ден трябваше да сме набавили парите и да ги преведем. Да, тя каза, че до 24 часа трябва да бъдат парите преведени, за да може да е сигурна резервацията, да. И че от фирмата, туроператора съответно, искат тези пари на момента. Имате ли идея къде може да е самата Василиса в този момент? Предполагам, че изобщо не е в България. Това е човек, който е обикалял света доста дълги години и ако реши да направи, ако всичко е било умишлено, а не заради някакви проблеми, най-вероятно много отдавна вече не е в България. Най-болното е това, че всъщност тя ни познава и знаеше, че ще бъде за меден месец. Все пак, нали, ни предстои скоро много важно събитие в живота и тя ни го провали. Ние те първо трябва да започнем да организираме нещо наново. Вие как се чувствате? Измамена. Напълно измамена и от... Супер некомфортно, защото тази жена я похвалиха, че е лоялна, коректна. Отделно имаше много добри похвали в Фейсбук за фирмата
И в един момент нищо, абсолютно нищо. В момента подготвяме жалба, ще я пуснем към прокуратурата. Доколкото разбрах от статиите, до преди 3 дена е вече имало 8 подадени жалби. Надяваме се и нашата да одобрят и да я присъединят към общото разследване, което, доколкото знам, вече е започнало. Ако и вие сте станали жертва на подобна схема с въпросната фирма, може да се обърнете към нас. Ние ще продължим да я търсим, въпреки че няма никаква информация за нея. По всички възможни начини ще търсим госпожа Василиса. Ако тя все пак ни чува и има нещо, което да ни каже, може да се свърже с нас.